че... Мой трябва да. Иначе за кост, иначе за кост. Ето, това ни направиха днес. Да, той би трябвало да има кост. Направо колената ми е с онова лазене. А ти знаеш ли, брат? Васи помахай. Трябваше да минем през онова. Пък никой не ми беше казал, аз минах през някакъв друг път. И само стоя и ви чакам такова да минете. И викам, да, аз съм от тази група. Ти къде се направих? Те, приятели, жив ли си? Аз като стаж на долното поле и ви снимам и до втория отвор викам, тук не съм на много подходящо място и мен да моля. А между другото най-много енджойнах... Обаче виж са маняци, брат. Най-много енджойнах да ме поливат с вода и с балони. Да, ама... Мен ми иска филигни за 20. Това беше яко. После това тук вече беше овър дискъс. Забавлявам се просто. Отстрани. Само помислих, видяхте ли го боба, бе? Ние двете чаши, дет пак ми накараха. Това беше окей, брате. То вътре беше с доматено. Той е чувство нищо. Това се пиеше ли, брат? Да. Бахте ми стоят ли? Те бахте ми още стоят, ме направили сте как ти леко. Момчета, според мен, аз съм с Кабълска съюз до вечера. Какво? Влезем в туалет. Супер ненормално. Аре, коме глюсереме са туалетите, брат, защото са... Извинявате, много ви харесвам, защото много гадно миришете. Нищо, после да парфюмираме. Съжалявам, ама. Аре, звънете на шефа, бе. Той ще ми Хора, докато седите тук да сте слезли вече. Да, аз съм мисля. Абе, трябва да се вземем нещата. Аре, ходим до кула. Не отзаре тичат. Аре, до кулите тогава. Айде да ви оставим нещата. Айде, момичета. Момичета? Да. Айде, ай тея да ги видим как ще шлукнат. То няма да се види обаче. Тя най-добре направиха, където се облякаха след костюми. С уния неон. Това трети отбор ли това?